Божидар _BG. И днес ще играем Тривиадор отново, както обещах вчера. Къса или дълга е въпрос? Айде дълга. Ще изиграем няколко дълги, после ще преминем в Brawl Stars. Този път наистина. Ей така. Така. Тук решавам. Добре. Тук. Занимава се изучаване на времето и винопроизводството. О! Само това не мислех, че. Няма нищо. Съвременният човек носи биологичното наименование. В принцип е Homo sapiens. Аз мисля да се обграда. Какво продължава? Песента подаръци ще има за всички от сърце за новата година. Да тропнем ни хорце. Ето цялата област ще ходи се. Кралица на австралийска майка на... Може би? Така да запечатим. Кой от изброените римски числа е най-голямо? Почти бях сигурен, че е това. Чувах се от долното, ама... Не знам. То е логично, не е дългото. Гледаш. Така. Кой град не се намира в България? Ниш, Видин, Балчик, Самоков. Само Ниш. Не съм чувал в България. Според официалните доклади, колко милиона галона петрол са били разлети при трагедията? Аз не знаех, че е толкова. Нищо. Избирам си тук. Коя държава се намира Лувърът? През коя година е роден Ира _BG Pop? Да, нещо такова. Аз мисля стратегически. Гледам да не стигнат до моето царство. Кои от изброените балетни движения е вид завъртане? Пирует. През коя година японската компания Nissin пуска първия продукт? За една година. Това гадно. Еми, такова е. Коя следните птици не може да лети? Кокошка, връбче, штъркел,
Гълъб. През коя година е роден английският писател Чарлз Дикенс? Така. Не. Трябваше... О, не. Да, съм бил със синия сега. За това парче земя, дето... Да, предположа. Хубаво, че това не го помня. Ма се ще да отговоря това. Не. От кои държави са астронавтите стъпвали на Луната? САЩ и СССР. Китай? Никаква идея. За как? Само от САЩ? Да. Да. Сетих се. Това ще малко тъпичко. С коя следните страни на граничи България, Сърбия, Турция, Украина? Yes! Come on, baby. Сериозно ли? Какво е било първото име на американския президент Вашингтон? Джордж? Години. Колко са студени Леди Гага? Сигурно? Ой! Боже, ще те разката с коя от изборните песни България достига за първи път на финала на Евровизия. Абе, как ги знаят тия работи? Сбит са със синя. Добре, защо на мен не ми се падат такива въпроси? Сто известно много е. Ще се бия. С какво е покрито тялото на котките? През коя година е излязла книгата на Стивън Кинг "Капан за сънища"? Детството. Ето тук. 54-та. Тя напише 99-та. Пак ще ме нападне. В Америка спечели изборите за президент Барак Обама. През коя година се появява първата хидромасажна вана? Сигурно. Чака 87, ама. Много се държа. Маре. Чак почва ми писва. Еквадор. Ще показва, че е на екватора. Да. Добре, защо на мен не ми се падат такива въпроси? На мен ако ми се падат, ще ги размажа. Добре, значи синят е доста слаб в марки такива работи. Кой от художниците е българин Павло Пикасо, Владимир Димитров Майстора? Колко ще епизодите от сериала "Приятели"? Нямам си не идея. 237. Ето... Не мога да повярвам как някои хора просто... Сега сбица. Да, така и очаквах. Кой единственият българин, който е печелил награда "Златна топка"? Защо? На мен не ми се падат такива въпроси. Аз ще ги размажа на такива. Това вече не знам.
Ето пък познах точно. Wolfram. Елементарно. W. Изоставам. Много изоставам. А зелен сега ще ме натегне. Така си помисля. Какво означава думата Болас от турски? Виж какви странни думи има турски обаче. Разказва гладиатора, който... Едно... Как 4, бе? Така, ето ме пак, просто исках да ви спестя една реклама. Айде пак. Топачка сега. Коста е. Знаете ли, ще се включа директно като почнем игра. Чао за сега. Така, тъкно почвахме. Аз не си избрах къде. Защо му стои там? Това беше възможно на тъпто място. О, над 1000 със сигурност. Как го е? Риби, аз мислях. Ма чакай, то ме... Никаква идея. Нека бях чувал, че медузи някакви обитавали. Сигурно в началото на 80-те някъде. Пак не познах. Стига де! Това не е честно. Виж как ме избягва. Много ясно. Тая игра ма ще изгубим, честно казвам. Атлантически океан. Стига ще да отбора 20. Ама... Знам ли? Това не са неща да кажем от обща култура. Ти ще гледаш с мен, ти са вече по 2000 точки. През коя година създаден технически университет в град Варна? 1978, даже и по-малко. Да, така и помислих. Най-накрая ще мине да си избирам територия. Да може да натегнем синя, защото синя много от това. Много земи. Защото година е било забранено използването на кокаина като съставка в производството на Кока-кола. Ей! Право на мене. Това не стана кой знае какво. Дайте всеки от вземе. Не може да плаквам.
Кое да взема? Мисля да взема това. Как се казва египетския бог на слънцето? Ра. През коя година като дисциплина добре. Сега говоря и аз някъде към 1800, там се отказах. Марката за чистота Херц. Wow, the wall. Защото беше по-бързо. Една година само трябваше отгоре повече и до там беше. Със сигурно ме ще натегна. Бре! Как се казва оркестър, разглава и слава тръкна. Куку Бенд! Какви са тия, бе? Какви са знам, бе, мой? Мъжко. Не е спет буши. Толкова, че мога да болят. Зелен обаче ми изглежда тегъв. Оу. Сериозно ли? Откъде? Някой да знае това. В смисъл, това не е от обща култура дори. Да, така си помислих. Какъв контейнер за събиране няма. Син червен. През кой век живял римският император Караква? Опа, това е век. 15. Трети. Точно ударът. Кой е отборът на Тервопулев? Братът де. Аз пък. Хубаво, че сещам. През кой година Алберт Айнщайн получава Нобелова награда? 1898. Знам ли? Добре. Давай. На баланс между кои два цвята графика черно. Чакай, че тя да отговоря. Кое беше? Това при малко ми го зададе като въпрос. Айде, най-накрая! Обаче съм обграден от зеления. Да, знам, че първо го натегам него. Кой друго мен само това. Люкола. Не бе мой. Да. Кой български писател наричан патриарх на българската литература? Иван Вазов. Колкото се вижда, не има официално в САЩ. 3? Как? Да бе, дой. Чакай, как става тази работа? На колко години са навършили пълнолетни си в България? През коя година създава Сузуки? Лягай на земята и не ставай повече, разбрали ме. Така.
Да започнем от тук. Коя държава не е от основателските Европейски общности сега? Европейския съюз. Той нищо не отговори. Аз не трябваше нищо да отговарям просто. Съм сигурен, че е това. Той е по-бърз. Не ми каза, че ми ръква. Добре бе, защо бе, защо? Какво представлява витраж? Буквално. Ей! Сега някои неща просто би научил. За който не знае. Да! Спечелих. С повече точки е мой. Добре, аз се включа директно като съм в Brawl Stars. Добре, Brawl Stars ме вече. Кога са? Не, няма да намалям нищо. Така се. Да вземем кръст, последния кръст кеш. Опа. Кенни. Така. Има 15 синки, не трябва да купим. Що вероятно, трябва да взема. Първо да видим. Нямам толкова парички. Ще сега взема 100%. Да, то нямаше какво друго да му даде, освен експи. Нищо. Аз сутринта не съм взел. Така, да вдигнем Леон. Да започнем от тук. Айде. Пишете в коментарите какви видеа искате да гледате. За да знам дали какви видеа да правя така, че да са ви интересни. Защото алгоритъма или по-просто обяснено аудиторията, каквото се хареса на нея, го препраща до други потребители на YouTube. И затова гледам да са някакви по-такива клипчета, където нали Brawl Stars това, защото наскоро е нашумяло и затова. Сега нека да играем, после ще ви обясня нещо пак в края на клипа. Трябва да скупа стикерите на Леон. Аз на героите, с които най-много играя, почти съм си купил всички стикери. Много добре. Първата игра почваме с победа. Може ли да сменим името или ще това? Да. Не мисля да сменим името за 60 джема.
трябва да приберя за хилна малко, защото... Нищо някакво... Мадуси. Така. Какви са ни квестовете тук? Значи трябва да на 5 пъти, трябва да убия 15 човека, деймидж, още 5 батъла да уина, още деймидж, още 15 човека, 1000 деймидж, 5 батъла, още 5 батъла, на душ в игра. Така. Добре. Супер. Да, забрах, че бях го може. Чакай да заразда малко. Не! Чумра! Не, изгубен сме. Да. Аз знам плегим просто. Не че искам да играя с Би повече. Климас. Добре. Аз доста време съм играл ранката. Браво! Боже, колко много рейнджа на атака. Гледай. Ама отшабват. Как се по-наближа, много ясно. Вижте как свет се ближи. Браво на мен. Добре, всичко е точно. Аз не знам. Тук това имаше. Не, тук ще ми е по-забавно сигурно. Ще видим. Записвам ли? Да. Защото така един път установих, че не записвам и ви казвам. Много се изнервих. Още че тези мапове са за Пайпър, Дайнамайт, някои такива, където нали. Ето защо, защото цепат всичко. Демичът им минава през кутиите. Не е като моя да се забиват в кутиите това. Шурикените. Например, Нита, не знам, може би Дайнамайт, Франк е много ефективен, така как видяхме Джаки, да. Джаки. Гром също не е ефективен. Този път даже не можа да стигна. Добре, ще игра на нещо друго, защото трябва да вдигнем Леон. Така че... Айде.
справим някак. Let's go! Time to frog! Ела ми тук гаргароша. Между другото, може би няма нищо по-мощно от шпатла. Ела тук гаргало. Къде са крижи? Че са шиш. На то ще не ме разбраме. Но мраза гаргало. Аз ще да убия. А го убия. Още малко и ще вземем това. Как се казва? Да се чема се. От кога имам Мехалеон? Сама се замръзна. Нямам парички. Нека му вземем някоя стикърче на мен. Don't make me get Nita! Not fair! Not fair! Don't make me... 3 по 9. 27. 60. Don't make me get Nita! Малко е тъпо си купуваш с джемове стикери, ама... Добре. Ами да продължаваме. След малко обаче ще трябва да прекратим за видеото. Някои видеа не са налагали обработка. Where will I put my friend? Това мисля, че ще от видеята, които няма обработвам, още не съм сигурен обаче. Ух! Ще видите. Не! Как? Как изб...
Не ги оставям да се избият. Моя е очудващо силен. И ще им забрат кости, честно казвам. Да, пробвам сам. Така. Кенджи? Има някой, който се купил Кенджи. Untouchable. Хубаво, че се добавили скоро бързина към това. Добре. Много добре вървя. Май. Untouchable. Don't make me get beat up. Знам да мога да трябва да си заредиш патока за хилна и той ще е... Еса, падне ми. Не! На кой съм? Буквален смисъл, коя нямаше шпатулата, аз бях рип. Намираме някой за... Ой, мога да вдигнем топ. Give me a beat. Колкото и да странно да се струва, Too bad, man. Добре. Значи... Така. Искам да ви кажа, че благодаря, че гледахте това видео. Искрени благодарности на хората, които са останали. Не знам дали ще мога и не мога нищо да обещая, но до вечера сигурно ще има видео. Отново. Но не съм сигурен. Пак казвам. Ще видя как се стекат обстоятелствата. Това е. До скоро. И много скоро сигурно ще се видим отново. Чао!